Какво е това, Фифо? Това е отпаден продукт на организма, образуван в бъбреците посредством филтрация на кръвта. А като за мен, урина на латински, а на български се сещаш как. И за какво ни е това? Това е основната съставка на всяка клю, на всеки наркотик. Много е важно тя да е наситена, за да може с миризмата си да привлича наркоманите. А защо е толкова пенлива? Доставиха ми от една бирария. Какво следва сега? На един лист пишем някакво име или длъжност, така. Поставяме го във ваничката с отходния продукт на организма, който се образува в бъбреците посредством филтрация на кръвта. И трябва да изчакаме определено време и нито секунда повече или по-малко. А какво ще стане, ако закъснеем или подраним? Тогава кашкавала ще излезе или прекалено слаб, или прекалено вкиснат и в двата случая няма да се купува. И колко време ще чакаме? Няма да ти кажа, котка. Това е най-пазената тайна на всеки готвач. Фифо, до теб съм и мога да преценя колко време е минало. Котка, ти отборяваш времето не в часове, а в тираджи и затова няма да успееш. Така е. Готови сме. Дай да видя. Премиерът се опитва да свали президента, но не успява, защото президентът му бяга, гонейки жена си. Ох, колко пикантно. Котка, стига си чела, ще се пристрастиш и ще станеш като онези, които нямат личен живот заради манията си. Добре де, дай ми само още една клюка. Вече не се дразниш, когато ги наричам по този начин, така ли? Как мога да се дразня, Фифо? Това е солта на живота. Май ще трябва сам да ги пакетирам. И дистрибуцията май сам ще я правя, защото иначе оная ще се продруса. Ей, младеж, имаш ли бодеж? Котка, парцал смота, но ще не сме продали нито грама, ти вече плачеш за комуна. Фифо, моля те,